Здравейте, ние сме отбор Cool Cats и днес ще ви представим нашата презентация, която е на тема New Alexandria в рамките на проекто Итерация 2 отборна задача. Разпределението на екипа по роли в рамките на втората проекто Итерация е следното. Аз, Никола Манолова, ще бъда в ролята на Project Manager. Моите отговорности в рамките на итерацията ще бъдат да организирам екипа, както и да управлявам бизнес процесите, спринтовете и задачите в рамките на софтуерният процес на разработка на нашия продукт. Здравейте, казвам се Марин Прасков и ще бъда в ролята на Product Owner, като това, с което ще се занимавам е да обособим бизнес модела на приложението и това как то ще печели. Здравейте, аз съм Митко Недялков и моята задача е да бъда един от двамата разработчици и ще отговарям за нещата, свързани с създаването на технологии, изграждане на интерфейси и като цяло предната и задната част на приложението, включително база данни и файлово съхранение. Здравейте, аз съм Стойко Кръстев и в текущата проектоитерация поемам ролята на Developer 2, който е отговорен за изготвяне на основната архитектура на проекта. Здравейте, аз съм Владимир Иванов и в тази проектоитерация ще играя ролята на Quality Assurance. Моите задължения са създаването и рънването на тестовете на проекта и също така да подсигуря оригиналните изисквания да бъдат спазени в процеса на разработка. Преминаваме към идеята за софтуерното приложение. Ние като екип решихме да изберем социален проблем, който е свързан пряко с нас като учащи, като студенти в този етап и като ученици в предишния етап на образованието. Става дума за приложение, което решава проблемът с унифицирания достъп до образователни ресурси. В това число имаме предвид лекции, упражнения, допълнителни курсове и други, със свободен достъп за ученици и студенти от цял свят. Идеята е така да се създаде възможност за глобално реформиране на образователната система, чрез предоставяне на качествено образование на различни езици в онлайн среда до обучаващите се от всяка една точка на света. Съответно, характеристиките на приложението са следните. Нашата идея всъщност представлява дигитална версия на библиотека, в която обаче има повече възможности, повече екстри от традиционната библиотека. За тях ще ви разкажем скоро. Ще представлява web приложение и името му ще бъде New Alexandria. Софтуерният процес, който ще използваме е Scrum. Той е базиран на Agile методологията за разработка на софтуерни проекти с фокус върху изпълнение на основни Scrum принципи, като те ще бъдат свързани основно с подредбата на изискванията в продуктовия списък, така наречения Product Backlog, организацията на спринтовете и планирането на видовете срещи. В това число визираме дневната Scrum среща, спринт ревюто и ретроспективната среща. Функционалностите, които сме избрали да включим в нашето приложение в версия първа са следните. Ще има възможност за потребителите да се регистрират в системата и да влязат, като ще има различни видове регистрации. Някой може да се регистрира като ученик или студент, като преподавател или също ще има администратор на системи, но също потребители могат да достъпят материал и без регистрация като гости. Ще има и достъп с търсене и филтриране до електронно съдържание, лекции, упражнения, допълнителни курсове, научни статии, видеоасистирано обучение и други. Всеки пълноправен потребител на системата ще има възможност да създава, редактира, обновява, изтрива и споделя своя лична колекция от документи. Нашата система ще включва и възможността да се абонирате към електронно съдържание по тема, която ви интересува. Потребителите ще имат възможността да създават персонални и групови частни стаи за комуникация с преподавателите.
преминаваме към езици за програмиране, технологии и платформи. По време на софтуерният процес за разработка трябва да минем през ключови фази от цялостната разработка на нашия софтуерен продукт. По принцип и в случая, в нашия частен случай, първата фаза, която трябва да включим и която е изключително важна от софтуерният процес, това е анализ и дефиниция. На първо място ние трябва да съберем изискванията, функционални и нефункционални, на нашия продукт. Ще ги опишем текстово и концептуално, като за концептуалното документиране на изискванията ще използваме платформата StarUML за създаване на UML диаграми на нашите изисквания. Артефактът, който е краен документ от тази фаза, това е спецификацията на изискванията. Допълнително, тъй като ние работим с процес, който е базиран на Scrum, трябва да включим и User Stories, като такива документи, които реално ще опишат изискванията на разбираем за клиента език и ще бъдат сведени до разработчиците на приложението. Wireframes също имаме задачата да създадем, както и прототип на нашето приложение. За създаването на прототипа ще използваме платформата Figma като специализиран софтуер в областта на UX и UI дизайна. Що се отнася до проектирането на проекта, трябва да започнем с архитектурата. В нашия случай сме избрали да е многослойна архитектура. Що се отнася до диаграми и моделиране на самата архитектура и представяне на идеите, ще се използва софтуер еквивалентен на StarUML или StarUML. Ще бъдат използвани шаблони за отстраняване на проблеми и подобряване на софтуера, където е възможно. Относно разработването на самата структура и самия код, за предната част на сайта ще използваме JavaScript и библиотеката React, която позволява изграждане на компоненти и по този начин по-бързо и по-лесно се изгражда интерфейса. Също за задната част, за сървър, ще използваме Java и Spring Boot, които са стандарти, са известни и съответно работата с тях също е лесна. А за съхранение на файловете на самото приложение ще използваме Amazon RDS, като това предоставя достъп до база данни, която може да се използва по целия свят. И за съхранение на файловете в библиотеката ще използваме Amazon S3, където ще съхраняваме файловете и те предоставят един постоянен достъп до файловете, така че във всяко едно време всеки, който би могъл да потърси файловете, те ще бъдат налични. Проектът няма да успее без Quality Assurance и тестване и за тестовете ще използваме Open Source Cucumber, Mockito и MockMVC, които покриват нуждите ни за Regression Testing, Unit Testing и Integration Testing. Аспекти на софтуерното приложение. Първият аспект, който трябва да разберем, това е Project Management или управлението на нашия софтуерен проект. За него отговарям аз, като ще използвам Jira Software, за да управлявам бизнес процесите, задачите и спринтовете на нашия продукт. Ежедневно трябва да управлявам обхвата на бизнес изискванията и ресурсите, както и бюджета и рисковете, които са свързани с нашия проект. Отговорностите ми включват също така следене за качеството на резултатите, графика и снабдяването и одобряването на ресурсите до завършването на проекта, като за комуникация с членовете на екипа и с заинтересованите страни ретроспективно ще използваме Google Meet. Отговарям също така и за планирането на срещите, на дневната Scrum среща, на спринт ревюто и на ретроспективната среща. Следващия аспект е Product Ownership, за който отговарям аз. Основните задачи в този аспект са да се направи пазарно изследване, да се реши каква ще бъде стратегията за монетизация и да се прави всъщност итеративна пазарна валидация, да се поддържа комуникация с отдели като маркетинг и продажби. Много накратко, нашата стратегия за монетизация на платформата
се обуславя от това, че разделяме своите потребители на две групи. Това са сътрудници, хора, които качват и предоставят материали за свободно ползване от всички потребители на платформата, и учащи. Това са, най-просто казано, хората, които използват тези материали. Като трите ключови компонента от монетизацията на платформата ще бъдат реклами, като те ще бъдат както като банери в самия сайт, така и по време на видеоуроци. Другото е абонаменти. Всеки ще може да се абонира за платформата, като по този начин ще получи достъп до излъчвания на живо, директно от лектори, и ще получи директен метод за комуникация с тях. И последната част от бизнес модела са даренията. Всеки потребител ще може да направи директно дарение към един от сътрудниците, за да подкрепи неговия труд. Да. Както споменах по-рано, за разработката на приложението ще използваме JavaScript и React. И тези технологии позволяват използването на компоненти, които веднъж създадени може да се преизползват многократно на различни места през целия сайт, така че един път направено нещо ще може да се и преизползва, а вече допълнително може да се разширят функционалности с JavaScript при необходимост. И за целта ще използваме редакторът VS Code, който е стандарт и се използва много и предоставя голяма функционалност за JavaScript и също и за React при добавяне на разширения. А относно сърверната част ще използваме Java с Spring Boot и редакторът Eclipse, който е специфициран точно за Java приложения и съответно, използвайки и Spring Boot, ще си улесним работата, защото чрез него се действа по-лесно. И също за Amazon, както казах, техните услуги ще използваме, защото имат достъп до голям набор от инструменти, както за веб бази, така и за файлово съхранение, и също са едни от най-добрите в сферата на облачните услуги, така че използвайки тях залагаме на сигурност. Като девелопър, отговарящ за архитектурата на приложението, съм избрал многослойната архитектура като най-подходяща за сегашните ни планове. И по-конкретно става дума за трислойния вариант на архитектурата, т.е. отделяне на презентационен слой, слой за бизнес логика и слой за данни. По-нататък в бъдещето може да се наложи изменение на структурата, но това са планове за далечното бъдеще. За сега многослойната архитектура ни предлага достатъчно добър баланс между сложност и функционалност. Диаграмно представяне на архитектурата ще се постигне с стар UML и различни модели. Те са доста важни за разработката, понеже така всеки член на екипа ще има представа какво всъщност се случва. След като бъдат направени тези диаграми, те ще могат да се изследват и на подходящи места, където е адекватно, ще могат да бъдат използвани шаблони, които всъщност решават проблеми, които са били решавани много пъти за това създание. Като QA аз ще работя в голяма близост с девелоперите. Те ще са тези, които пишат юнит тестовете, а преди важни промени ще се създават регресионни тестове, чиято функция е след като се направят тези промени, да се пуснат тези тестове, да се подсигури, че системата все още дава съответните резултати, за да може да не станат грешки в итеративните промени. Те трябва да са автоматизирани и ще трябва всеки път, когато ще се създават, да се прави анализ на това, кое е приоритетно да бъде тествано. И ще участват отново девелоперите с мнението си за това дали вършат работа. Другите тестове, които ще създаваме, ще са интеграционни тестове. Тяхната функция е да подсигурят, че различните части на приложението функционират правилно заедно. Те ще трябва да се правят често, поне веднъж на всеки спринт,
И отново девелоперите ще трябва да участват в създаването на тези тестове и накрая ще трябва да се подсигуря, че приложението отговаря на изискванията, които сме задали в началото. И като комуникационен канал за връзка между членовете на екипа ще използваме Google Meet. Благодарим ви за вниманието и за нас ще бъде удоволствие да продължим да работим по нашия софтуерен проект New Alexandria.